Dajte muzika, dajte muzika. Колко секунди има до смяната, Румънец? Две, едно и смяна. Гърни до преж. Давай, Жоро! Зелено-жълтото екологично йо-йо и сребърното. 4, 3, 2, 1, смяна! Аплодисменти от ФБД! Гърсен Розес направо композира в момента. Три, две, едно, смяна. Давай, Жоро, последен опит да изхвърлиш асерата в преварата. Край! Край!